от 4.11 до 10.11 на територията на ОДМВР Русе са настъпили общо 17 пътно-транспортни произшествия, 11 от които леки, 6 тежки, защитаващи е без загинали, с 7 ранени. Тези пътно-транспортни произшествия се характеризират особено с като причини движение с несъобразена скорост спрямо пътната обстановка и неправилни маневри. За щастие нямаме тежко ранени с опасност за живота. Относно административно-наказателната дейност, през седмицата са установени 738 нарушения в закон за движение по пътищата, като са съставени 60 акта и 678 глоби по фиш. От тях 596 електронни фиша за превишена скорост и един акт за превишена скорост. Знаете, че при движение населено място при значение над 50 км в час се съставя акт и съответно има лишаване от правоуправление и по-голяма глоба. Установени са двама неправоспособни водачи и 4 водачи, които управляват МПС след употреба на алкохол. Двама от които с концентрация на алкохол над 1,2 промила. За тези случаи са образувани досъдебни производства. Извършени са 145 проби на водачите за алкохол и 8 за употреба на наркотични вещества. Обслужените 5-5-та само служители на сектор пътна полиция са 15, 9 леки, 6 тежки с 7 ранени. Така, това е относно административно-наказателната дейност от група Организация на движение, пътен контрол и превентивна дейност. В група АНДОПТВ, това е наказателна дейност и отчет на водачи, са обслужени 191 гражданина. Са обслужени 547 гражданина, като са издадени 436 свидетелства за регистрация на МПС-та или де-факто това са регистрираните автомобили за седмицата. Пътно-транспортната обстановка не се е влошила, стои на едно ниво в сравнение с предните седмици. Хубавото, че за същия период на миналата година, от 1 януари до 10 ноември, е имало 19 загинали, а тази година за същия период са 13 загинали участници. Работят по няколко специализирани полицейски операции. Това са контрол на главните пътища, респективно едно Римско Петрусе, Велико Търново, едно Римско 2 Русе Бяла, 221 Русе Силистра и 223 Русе Кобрат. Съществява се също контрол по малките населени места, като където екип на сектор пътна полиция, особено в тъмната част на денонощието, извършват проверки на водачи и МПС-та. Продължава да тече акция зима, като вече навлязахме във втория период, за който споменахме на предния брифинг, и от днеска започна да тече СПО по линия на Ролпол съвместно с службите на Държавна изпълнителна агенция Автомобилна администрация за засилени проверки на товарни автомобили и на автобуси. Тази операция се провежда на територията на цяла Европа. Тя ще бъде в срок от днес до неделя, края на седмицата. И съответно ще бъде отчетена на другата седмица с мобилни посттерминали по автомобилите. Като проверените лица на пътя